да се стой. Римов порой, с римите бой. Римов герой, фрапа си кой. Римов герой, рага и брой. Римов порой, почета да се стой. 9 години се развивам с рими, движа в разни комбини, мразиш лини, ела изприни. А моя рап е под тепетата морето, а сега ще ти покажа как го прави Филибето. Взимам микрофона и ти бъркам в главата. Е, това е Пловдив майна, това е занаята. И как брат си убива, за да не просперира. И как всяко ново е, защо не чуе на сира. Не ме наричай хейтър, аз се те мразя. А рапа е достоинството, което си пазя. Готов с ноги и зъби и точно ножове. Ще нареждам главите на моите римови колове. Алеки морален стил, хардкор грими. Влизам с доза тежък хорор, без сърдечи ритми. За куците рапери имам най-добро лекарство. Пловдив underground, да ти влиза сладко. Римов порой, с римите бой. Римов герой, фрапа си кой. Римов герой, рага и брой. Римов порой, почета да си стой. Римов порой, с римите бой. Римов герой, фрапа си кой. Римов герой, рага и брой. Римов порой, почета да си стой. Графата 032 няма място за аматьори. Който има желание, нека ме обори. Адреналин на 100% с битове от сорта. Пловдивския стил никога не ще изложа. От есен 02 изминаха толкова години и май настана време да ги оцениме. Запазили сме марка, с която да се гордеем, и свой собствен стил, с който да живеем. Различен може би за доста други части, защото не се тупим с свалени гащи. Това е начин за успех на унези, които не стават и качествения рап изобщо не познават. Римови токати за всички рап мендета. Не забравяйте, че сме луди Филибета. Представяме този рап, който ни е изградил. Това ни е живота, не е някакъв розов филм. Римов порой, с римите бой. Римов герой, фрапа си кой.